А сега да ви представя следващия лектор. Той се занимава с програмиране от минимум 15 години. Програмира игри в Jobolabs, C++, Моя Даш, вашите аплодисменти за Боби Станимиров! Здравейте! Сега ще поговорим малко за четене на асемблерен език. И първите ми два слайда всъщност целят да откажат максимална част от аудиторията. Си поговорим първо за кого е въобще предвидено това нещо и дали не сте случайно на грешното място. Основно за програмисти на езици, които се компилират до native binary, които включват C и C++ и предимно ще говорим за C и C++. И на такива, които освен това, може да ми се случи да правят микрооптимизации, които може би много хора са ви казали колко зло нещо са като цяло и как не бива да ги правите, е понякога бива и на тези, на които ми се случва да бива да правят микрооптимизации, ето това е може би за тях. Много слабо засяга, аз въобще няма да споменавам по-нататък виртуалната машина на Java или .NET. Може, до известна степен нещата, които ще кажа сега, са приложими и за аутпута от тези компилатори за виртуалната машина на Java и за .NET, но няма да ги засягаме в детали по никакъв начин. И на останалите 95% от залата, съжалявам, толкова смога да предложа аз. Лекцията всъщност представлява, малко ще засегнем какво въобще е асемблерния език, защо не е страшен и ще разгледаме няколко примери от това как четенето на асемблерния език може да ни помогне в не чак толкова реалния живот, ами реалния живот на тези хора, които говорят на първите две точки от предишния слайд. Лекцията не е толкова обучителна, в смисъл не очаквайте да излезете от тази лекция и да седнете и да почнете да четете всички асемблер на света, а е по-скоро окуражителна за хора, които си мислят да го правят или те първо започват да го правят. Ще засегнем някои детайли на това какво и защо се прави и какво всъщност постигаме чрез това нещо и какво четем, когато четем асемблерен език. И като цяло можем да се справим и ще продължим напред с това. Някои думи за мен, имаше малко представене, аз съм C++ програмист и това го използвам единствено да си плъгна тук една библиотека, която правя, тя се казва Dynamics, дайте звездички в GitHub веднага. И освен всички тия неща, играе бридж, който когато се напием с нашите приятели, му казваме Риш и затова трябваше да се чувствах длъжен да снимам пред това село с карти за игра, да играем Риш малко. И това ми е снимката от Open Fest, ако някой се чуди защо въобще се споменава. Та първо да споменем няколко основни неща от терминологията, с която ще ти говорим в момента. Първото нещо, което произвеждат програмистите на езици, които се компилират в native binary, са executables и като цяло такива binary, с файлове, които съдържат изпълними данни в себе си. Тези изпълними данни имат биективно изображение до асемблерен език. Асемблерен език е много тежък термин като цяло, макар и да е коректния според българска терминология. В английски език има две отделни думи, които са assembly и assembler. Нали, assembly е това, което на български език коректно се нарича асемблерен език, а assembler е това, което на български език коректно се нарича асемблер. Асемблито е самия език, а асемблер е програма, която примерно от този език може да произведе въпросното бинари. Обаче ние сме българи тук и в български език тези термини, макар и да са коректни, въобще не са се наложили в общия човешки език. И ние наричаме всичко indiscriminately, му викаме асемблер. Ага, това е езика, асемблер. Това е асемблера, асемблер. И съответно, когато понякога някой сгреши да каже асембли, хората го разбират, но това е по-скоро рядкост. А някой да сгреши да каже асемблерен език, освен може би в университета, въобще не се случва. Така че ще говоря както си искам и като казвам асемблер, разбирайте всичко на света. Като кажа асемблер, значи имам предвид всичко, което от контекста се разбира по някакъв начин. Следващото нещо, което ще си говорим, са компилаторите. Компилаторите имат един език от по-високо ниво, като например C или C++, и произвеждат от него въпросното изпълнимо бинари, въпросния двоичен файл, така да се каже. Компилаторите обикновено не се занимават с това да произвеждат асемблер, но тъй като има биективно изображение, както вече казах, между бинарито, изпълнимото и асемблерния език, ние в крайна сметка може да ги разглеждаме двете като взаимозаменяеми. И това, което четем обикновено, когато виждаме компилатора какъв асемблер произвел, е така наречения дисасемблер, което също е коректен термин. Да кажете, че това е дисасемблера на
програмата, но пак няма да го използваме него. Просто си казваме асемблер и всичко е ясно. В смисъл няма за какво повече да се занимаваме с глупости. Нали имаме disassembly, това е реално асемблерният език, който сме получили от някакво бинари на дадена програма. Disassembler е потенциално друга програма, която може да вземе съществуващо бинари и от него да ни произведе асемблера. Но пак това са дреболи детайли и така нататък. Исторически, първите програмисти реално са писали чисти двоични файлове. Те не са имали такова нещо като езици за програмиране. И то с някакви много странни клавиатури. Това е шеговита клавиатура с двете копчета за въвеждане на бинари. 0101, айде готово, следващата програма. Но това е реална клавиатура. И сега сигурно знаете, че 2-16-ични числа произвеждат 1 байт. И тъй като ти въвеждаш файла байт по байт, реално това е реална клавиатура, използвана за програмиране на директно самото бинари. Впоследствие хората измислят асемблера, нали, асемблерния език, който го прави малко по-удобен за четене от човек от тези 16-ични и недвоични числа, в крайна сметка, които хората гледат. И тук виждате един асемблерен програмист и неговия асемблер до него застанал. За да бъдем политически коректни, няма да кажем кой е. Впоследствие съвременните хора вече използват компилатори, които са от по-високо ниво, и тези от по-високо ниво ни улесняват още повече да програмираме. И четат, ако ми се налага, четат disassembly също така. И в бъдещето има някакви хора, които пишат на други езици, които въобще не стигат до assembly или disassembly, но за хората на бъдещето ние въобще няма да говорим. Четенето на асемблер е това, с което сега ще се занимаваме. И трябва всъщност, нали, не се чете асемблер или асемблер език, ние четем disassembly в общия случай. Защо ни е това? Най-вече за микрооптимизации. Микрооптимизации се различават от макрооптимизациите, по това, че, например, една макрооптимизация би било да подменим алгоритма на нашата програма, да използваме алгоритъм с по-добра производителност, примерно да сменим някакъв OOT N квадрат алгоритъм с някакъв OOT N или OOT log N, нещо подобно. Това е макрооптимизация, когато подменяме логиката на нашата програма. Микрооптимизацията да променим 1-2 реда, така че да правят също нещо, но по малко по-добър начин. Четенето на асемблерния език ни помага за такива неща. Отделно има хора, които се занимават с това да взимат готови, компилирани, съществуващи, работещи програми, да ги дисасемблират с помощ на програма и да четат техния асемблер, асемблерен език. И на базата на това да правят нещо тия програми. Примерно да ви дадат да играете играта с Флит от Замунда, след като премахнат местата в играта, където тя проверява дали е законно закупена или не. Тези хора не са много голям фокус на нашата лекция, защото тук сме програмисти, а не сме краксори. Не там, дето разбиват ключалки. На тях може би им било по-интересен този аспект на четенето на асемблер. Компилаторите, тези съвременни инструменти, които взимат език от високо ниво и произвеждат бинари от него, са нещо като идеални, идеализирани асемблер програмисти. Защото те не правят това, което правят хората. Човек, когато пише асемблер, той използва някакви улеснения. Даже и асемблер, въпреки че той е улеснение върху изпълнимото бинари, не е достатъчно улеснен, че да може нормален човек да го пише в някакви смислени мащаби. А докато компилатора няма притесненията на човека, като това, че трябва да запомни неща или да научи някакви работи, компилатора произвежда такъв идеален, чист асемблер, не обременен от нуждите на простия човешки мозък. И съответно по-лесен за четене. Освен това, компилаторите са много хитри, както ще видим по-нататък. Много големи мъдрости успяват да произведат. И са, нали, чисти като моми на сълза. Компилатора не прави никакви глезоти, каквито един човек би направил. Примерно NOP нещата. Ние няма споменем за NOP операциите по-нататък, но сега ще ви кажа, че един програмист на, нали, писач на асемблер много често ще попълни инструкции в кода, които правят нищо. Единствената цел на попълването на тези инструкции е да има място там да напише нещо допълнително, за да може джъмповете, нали, местата, които той казва, сега отиди на тази инструкция, нали, на този ред, да работят в последствие. Нали, пак такива глупости прави човека, само за да му е лесно да пише на него. С наши не е толкова вярно, както ще видим по-нататък, но това е един пример за чистотата на компилаторите. Писането на асемблер, което няма да разглеждаме повече от този слайд нататък, за сметка на това е коренно различно от четенето. Споменах вече защо, как това човешкия мозък трябва да се справя с него. И в наши дни с улесненията към най-различните асемблери, като макроси, такива нещо като променливи константи, в крайна сметка го правят почти като писане на C.
Прекалявам малко, като го казвам това, нали? Все имаме някакви такива глезоти, като for, например, или while. В Assembler имаме if, go to, но горе-долу също. Най-вероятно на никого няма да му се наложи да пише Assembler, освен ако не иска да газарее някъде. Вижте какво написах сега тук току-що. И освен това не дейте да пишете. Има много по-умни не хора от вас, наречени компилатори, които пишат асемблера по много по-добър начин, отколкото повечето хора бих могли да си представят. Има изключения в това, естествено, но за да стигнете от тези изключения, трябва много-много дълго да се занимавали и да знаете много добре какво искате да направите, за да стигнете от това да пишете. И за сега правилото е просто не дейте. Аз лично никога не съм писал, никога, но смисъл само, почти само за глезотия. Никога не съм писал сериозно асемблерен код, който реално стига до продъкшн. Писал съм само, ето каза, ха-ха, написах малко асембли, хи-хи. Вижте, тук на врата DSC. Само не мога да използвам high resolution таймери. Да, компилаторът е почти, да, трябва да кажа почти, но в общия случай винаги по-умен от нормалния човек. И сега най-сетне да преминем към същинската част, след тази дълга увертюра, към първите стъпки в реално четенето на асемблерния език. Първо трябва да си говорим какво е асемблер. Аз няколко пъти вече споменах повърхностно, сега малко по-надълбоко. Асемблера, както и двоичния файл, защото двете в крайна сметка са едно и също, са най-вече инструкции към процесора. Това е великото прозрение на фон Нойман през 40, избравих коя година, е, че инструкциите към процесора биха могли да бъдат разглеждани като данни. И реално инструкциите към процесора биха могли да бъдат съхранени върху файл. Защото преди това инструкциите върху процесора са били съхранявани единствено върху хардуер. Аз искам да напиша някаква програма, взимам тръбния ключ и поялника и пиша програмата. И великото прозрение на фон Нойман, благодарение на което имаме съвременните компютъри, нали, така наречените фон Нойман машини, е, че инструкциите към процесора на компютъра биха могли да бъдат данни и съответно да бъдат файл. Това са тези двоични изпълними файлове и съответно този асемблерен език. Сега тук естествено идва въпроса какво е процесора, какво е това животно, което изпълнява тези инструкции. И накъсно казано, процесора представлява една конгломерация от транзистори и всяка инструкция изпълнява някакъв път по тях, който променя някакви битчета в някакви места на процесора. И отгоре-отгоре нещата са толкова прости. Ние казваме на процесора направи това, той козирува, изпълнява някаква пътечка по транзисторите, те шифтват някакви там, не шифтват, флипват някакви битчета на някакви места и ние получаваме резултата от изпълняването на тази пътечка. И сега дизайнера на процесора като цяло работа му е да измисли тези пътечки и да ги направи по най-подходящия възможен начин. Процесорите и съответно бинарите за тях и съответно асемблерните езици за тях биват най-различни. Най-често срещните върховни класове процесори са RISC и CISC, нали, Reduced Instruction Set и Complex Instruction Set. Примерно, почти всеки компютър, включително този лаптоп, повечето ви домашни компютъри и така нататък, са CISC. Те имат Complex Instruction Set. Мек имат повече инструкции, които правят по-сложни работи. Едно от ключовите неща в тези инструкции е, че могат директно да дадат заявка към паметта на компютъра. В RISC процесорите има по-малко инструкции, те са по-прости, те не могат всяка от тях да поиска памет от компютъра, има специални инструкции, които искат памет от компютъра, но съответно благодарение на това те използват по-малко ток, защото са по-упростени, така се каже. И затова те са много популярни за устройства, които имат нужда да използват по-малко ток, като например вашите мобилни телефони. Всичките ваши мобилни телефони тук имат RISC процесори, ARM в този случай. Това вече, нали, отделно тези върховни архитектури се делят на по-ниско ниво архитектури. Като примерно x86-64, като двете са станали в нашите взаимозаменяеми, защото вече всичките процесори са 64 битови. Имаме ARM като във вашите телефони, някакво устаряло нещо като PowerPC, което също е RISC, нали, Reduced Instruction Set. Отделно тия архитектури се делят още на по-дреболии надолу, като 486 е вид Instruction Set за компютри, които в момента изпълняват. Имаме Haswell, което са повечето съвременни x86 процесори. Имаме ARM различни версии на вашите телефони, сигурно вашите всички са поне ARM V8, може би някой има с ARM V7. Има Neon, като ето под архитектура на ARM съответно, ARM 64 и така нататък, и така нататък. И всичките тези имат повече или по-малко различни един от друг асемблери. Съответно, вие когато компилирате програма с вашия компилатор, тя ще произведе инструкции за въпросната желана от вас архитектура. И тези ще бъдат различни. Сега, когато говорим за x86, върху което ще прехвърлим повечето си внимание в следващата част на дискусията, тези инструкции имат много добро backwards compatibility.
Което означава, че програма, която има инструкции за процесор от преди 20 години, няма проблеми да върви на съвременния процесор, защото те не са махали инструкции и регистрия, само са добавяли. Но пък имате по-голяма изгода, естествено не го правите. Това да се възползвате от това, че авторите на процесори правят все по-хубави процесори, които имат все по-хубави инструкции и компилатора може да ви произведе инструкции за по-хубав процесор и да спечелите бързо действие, например, от това. Преди още да стигнете до описането и четенето на асемблера и така нататък. Грубо казано все пак, макар като казах всичките имат повече или по-малко различни асемблерни езици, нещата са горе-долу еднакви. В смисъл, винаги се свежда до някаква серия от инструкции, които правят някакви работи, както ще видим нататък малко по-подробно. И точно това е тук ключът, за който казах, че няма да излезете научени от тук, просто ще споменем какво се случва, за да знаете от какво да не ви е страх. Нещата са горе-долу еднакви и нещата, които ще кажа в повечето време, важат почти с еднаква сила за всичките тия архитектури. След като видяхме какво е процесор, да видим сега какво е асемблер, и както вече ти казахме много пъти подред, това е просто поредица от инструкции към процесора на що-годе човешки език, нали, малко по-човешки език от двоичния код, който иначе съдържа в файла. Ето ви някакъв пример за инструкции. Ето може инструкцията да има, да кажем, 0 параметра, може да има един, като call инструкцията, която ще извиква функция, jump инструкцията, и това е хубаво на x86 асемблера, например, че всичките инструкции, които започват с j, правят jump, което означава, че тя ще отиде някъде. Jump done означава с едно go-to, така може да си го преведете. Безусловно, прескочи до там, където се намира лейбъла go-to, лейбъла done. Mof може да има два параметра, например. Това е като a равна b, нали? Сега сме писали rax равна 0. После малко ще споменем какво точно е rax. И някои могат да имат и 3, това е май максимума на компютрите, за които се сещам в момента, могат да имат до 3 параметра. Ама пък от друга страна, ARM Assembly-то може да има параметри, които са в едни фигурни скобки и те се броят за един, ама вътре всъщност има 15, но както да е 3, горе-долу е максимума, на който може да очаквате. Нали, EMUL е инструкция, която може да има 1, 2 или 3, но това са такива инструкции, които са за удобство на човека, се казват по един начин, но всъщност, когато се сведе инструкцията EMUL до самото бинари, зависи от това дали има 1, 2 или 3 параметъра, ще се въведе в него едно, друго или трето числце. Реално това са три различни инструкции, които за удобство на човека имат едно и също име в асемблера, но различна репрезентация в бинарито. И NOP инструкцията, която споменах, е прави нищо точно. Това е гениална заявка към процесора. И сега друго нещо, което ще забележите, може би, когато стигне до това, да четете асемблерен език, е, че има два различни синтакси за него. Те значат едно и също нещо, но се пишат по различен начин. И това горе е интелския синтаксис, който е лесен, приятен за окото и ви съветвам да му свикнете на него. А другото е AT&T синтакса, който е абсолютна гавра с човека. Това втория ред почти е шега, защото наистина там има валидни парчета, които имат скобки. В скобките започват за запетайка и после става нещо и аз самия даже не го разбирам. Тотална лудница. И ако някой си кефи на Perl или други такива гаври с програмирането, може да спробва с AT&T синтаксиса. Кой цъка там? Аха! Асемблер, тъй като е толкова прост, съответно е и толкова лесен. Няма да засягаме конкретните инструкции какво правят, но ако срещнете някаква непозната инструкция, много лесно да проверите в 40 000 възможни места в интернет, ще разберете какво прави. Тя прави едно нещо и това нещо го прави. Тя си има input и output и нещата се случват както си трябва. И това тук е една асемблерна програма за x86. Както виждате, тук имаме memory references. Или както може би сега ви казвам, че виждате, че имаме memory references, ако не знаете какво да очаквате. Тази програма може да бъде почти еквивалент написана на C по този начин. Си рече, ако имаме някакъв указател към integer, който се казва R14, ние можем да му запишем стойността на integer, към който този указател сочи в AX. След това може да направим някакво събиране, може да направим някакво друго събиране, като виждате тук вече имаме offset, нали, се индексираме въпросния масив. И лея е x86 инструкция, която е нещо като glorified събиране. Това е малко по-газарски начин да събирате числа, защото add инструкцията, ако си я представите в C семейството езици, тя е нещо като плюс равно. Тя взима някаква стоеност и я го добавя към друго място. Леа се използва, ако искате хикс равно на А плюс Б, например, да направите. Това значи load effective адрес, което е малко объркващо, но в крайна сметка е събиране. Така може да си го представите за най-удобния за вас начин. XOR и всякакви такива побитови инструкции, съответно си директно така на асемблер, имате XOR, AND, така нататък. Последният ред всъщност е интересен, защото това е предпочитания начин да
нулирате дадена стойност. С XOR стойността е същата стойност, което си представяте, че всичките битчета ще съвпаднат и ще станат на нули. Защо? Защото ако използваме MOF, както при малко разгледахме, има MOF, да в самото начало тук има MOF, означава A равна B. Ако използваме MOF, еди какво си, 0, например, това ще трябва да потърси тази стойност от константния сегмент на програмата и ще трябва да излезе с едно извън процесора, за да направи малко повече неща, отколкото трябва. Докато XOR инструкцията на два регистра си живеят цяло в процесора. Сега факт е, че някои съвременни процесори, голямо количество, например, могат да разберат, като пише, че някъде пише MOF еди какво си 0 и да го направят вътрешно с XOR, ама за всеки случай това, повечето хора пишат това и компилаторите също правят това и ако срещнете някъде XOR нещо със също нещо, знаете, това е просто нулиране. Нали? Това е едно от нещата, които някой за първ път четящ асемблер може си да каже за какво го правят това, като могат просто напишат MOF 0. Сега тук виждате ни неща отстрани, които са дуърт, ПТР и така нататък и така нататък. Това означава как да бъде интерпретирана паметта, която се намира на този адрес. Нали, говорихме, че R14 в нашия пример тук е адрес и вие четете X86 Assembly, а включително и в ARM Assembly-то има, се реферират по този начин външната памет и то е как паметта на този адрес да бъде интерпретирана. Думичките в асемблера са малко на брой. Имате byte, word, dword, keyword, което е съответно 1, 2, 4, 8 байта. И за векторизираната памет имате вече специални думички за различните архитектури, които ще ги забележите, но знаете, че когато видите нещо такова написано dword, ptr, keyword, ptr и така нататък, означава като колко байта данни ще бъде интерпретирана паметта, която се намира на този адрес. Сега някой ще каже ми, ако искам 50 байта, ми не може. Асемблер е прекалено тъп, за да може да боравите с 50 байта. Максималното количество, което може да работите, в най-добрия случай е, например, 16 байта. Това са някакви големи парчаци SIMD памет. А пък в нормалния класически асемблер, който най-често ще срещате, всъщност са 8 байта. Споменахме до сега някакви неща, виждах там пише RAX, EAX, EBX, нещо е такова, не помня вече аз какво пише. Тези неща са регистри. Сега, регистрите като цяло са стойности, които се намират на самия процесор. И асемблерен език работи директно с тях. Те биват много видове и някои от тях са тайни, като например instruction pointer, който сочи къде се намира в момента, коя част на нашата програма се изпълнява в момента. Той не може да го пипате него, той вътрешно от процесора съществува. Друг е flux регистъра. Вие може да го четете, но не може по никакъв начин да го променяте, освен нали, той съдържа се едно като резултати на изпълнението на някакви функции. И естествено тайния NSA регистър, с който ви шпионират всички вас, там съдържа данни за шпиониране. Тях него даже не може да знаете за него. Той е забранен от всички. X86 и X864 архитектурата има регистри, които се казват с прозвичните имена A, B, C, D, има най-различни други и в 64-битовите варианти са добавили даже допълнителни, които започват с R като регистър, най-сетне има хронало някакво смислено наименуване на тия регистри. И отделно от тия, които започват с XMM и така нататък, са тези, които се ползват за floating point сметки и бързо смятане на дробни числа. Такива неща ще срещате там, но не баш, защото тия, които са ABCD, могат да съдържат някакви буквички около себе си, които казват как точно ще бъде интерпретиран този регистър. За 8-битово има Х или Л накрая. Х означава предпоследния байт, Л означава последния байт. 16-битовето имат Х накрая, така нататък. Това са backward compatibility глупости, които може да ги прочетете на 100 места, но знаете, като срещате нещо от рана АХ или РАХ, това става просто за А регистъра, интерпретиран по някакъв начин, като някаква конкретна, еди колко си конкретни байта. И въпреки, че тия първите регистри, които са 32-битовите, по един начин се правят, новите 64-битовите регистри, тия, които започват с Р, се правят по друг начин, малко harder, нали, with backwards compatibility и т.н. Но на човека му става малко по-трудно, като си каже, аха, АХ е това, а всъщност Р13Б е когато става просто за Р13 регистра. Добре, окей, едва му те разбрах. За ARM процесора нещата са полезни, там всичките регистри започват с R, нали, R0 до R15. Има няколко специални регистра за специални случаи, които също може да срещнете се използват в вашата програма. И отделно има тия S, D и Q регистрите, които сочат към едни и същи парченца, нали, по различен начин интерпретират floating point данните на процесора.
ARM64 и започва с X и W, в зависимост от това ли искате да ги интерпретирате като 64-битови стойности или като 32-битови стойности. Отново това го казвам само за да видите какви неща ще срещнете, когато четете въпросния асемблер, не за да го пишете или да ги научите и сега по някакъв начин. И с V на ARM64 са тия floating point инструкциите, които ни помагат да правим много готини floating point сметки. И сега след като си говорихме толкова много за това какво е асемблера, дай да видим най-сетно откъде да го вземем. Тези хора, които искат да кракват програми и да вземат съществуваща програма и да вземат от нейния асемблер да го четат по някакъв начин, има много възможни подходи. IDA е най-доброто нещо, което съществува на света, обаче струва над $1000 на калпак, така че сигурно не е добра идея да започвате с това, ако искате да краксурвате света. Радар е добър пример за безплатен open source disassembler, който работи за най-различни архитектури, ще ви даде удобен асемблер, даже дебъгер имаш, може да си четете, да го ползвате, да си краквате игрите колко си пожелаете. Има и други, много наброи, най-различни аспекти имат. Но ние няма да се занимаваме повече с това, а ще се фокусираме върху оптимизациите, което уж са целта. Значи простият програмист, който реално си пише програмата на C или C++, класическият начин да се достигне до disassembly-то, нали, до това, което програмата, компилатора му е генерирал, е като даде настройки на компилатора, които са вместо да изплюе обектен файл или executable, да му изплюе assembly. Обаче това е малко неприятно, в смисъл, ако ни за какво трябва да правя така, в смисъл неудобно е, гнусно е за ползване и т.н. И за щастие в наши дни, един човек, Matt Godbolt, е направил този сайт, който ни позволява в интернет, директно си введеме малко C или C++ код и този страни ще ни изплюе асемблито за, както виждаме, най-различни компилатори и най-различни конфигурационни настройки. Сега този сайт, в принцип, се казва Compiler Explorer, само че понеже автора му е направил грешката и си го хост на личния сайт, и той е реално godbolt.com, Godbolt е станал нещо като термин. Той вече не си е собственик на фамилията, ами света е собственик на тази фамилия и Godbolt е глагол, съществително, прилагателно и така нататък. Когато говорим за този сайт и за живо четене на генерираното асембли от някакъв C или C++ код, това е. Той продължава да настоява да го наричаме Compiler Explorer, но ние дружно му показваме среден пръст и му казваме, сори, пич, не си го слагал там. Нека всъщност тук да разгледаме малко едно пример, че аз директно мога да отворя самия сайт. Оле, да, така става с презентацията на живо. Така чете ли се? Ей, тук имаме един такъв елементарен пример. Събираме числата от 1 до 100 и отстрани е генерирано асемблито за това нещо. Ето имаме лейбъли, върху които трябва да скачаме. Чакай да видим сега кога ще скочим върху L2. JG, X86. J значи jump, G какво трябва? Значи greater. Окей, значи jump greater. Значи ако стоеността в някой регистър, който в момента не интересува, е по-голяма от 100 в случая, отиваме на L2, което е края на цикъла. Сираш ли това ще ни приключи цикъла по някакъв начин. На L3 кога ще скачаме? Ами на края на цикъла. Значи нашия цикъл като цяло if go-то, if go-то, if go-то и така нататък. Това е нещо, което лесно може да се научите да четете. Няма да го анализираме в момента в детайли, просто вижте какво е генерирано за един елементарен цикъл, който събира някакви числа. Имаме jump, който ни прави флоа на въпросната програма, имаме add, който прави въпросното събиране, нали, имаме два ада всъщност. Едното събиране е за брояча, което е второто, това на 11-ти ред add към ръба P1, към ръба P-8, както е като 8 байта назад 1, а другото е add към EAX, която е стойността, която ще проверяваме, която ще държи нашия output реално. Добавяме всяко следващо число. И сега, аз при малко ви хвалих колко са гениални компилаторите, това изглежда като много смотана работа, свършена от компилатора. Ние все пак събираме числата от 1 до 100. Но това в момента няма оптимизации. Така че нека просто да сложим тук една оптимизация. Така. И сега програмата ни стана така. Защото компилатора не е тъпо парче, и като му казахме, оптимизирай всъщност, опитай се да измислиш аз какво правя тук в момента. И той видя, ама ти събираш числата от 1 до 100, ми то това е 50-50, направо ти го връщам това. И въпреки, че нашата програма е това, компилатора реално осъзна какво правим ние и въобще не се занимава да генерира функция, ами просто връща въпросната стойност. Сега ние можем да направим хитри и да си кръстим функция да събира числата до N. Нали така? Тук има ли N? Нямам N. Няма да ни се пречка. Опа. Чакай, че... Така. Какво стана? Не това, което очаквах. Може да си бреме някакъв по-хубав компилатор от този.
Тук по се умряхме от такива. Добре, както е, това е целият код, той е съдържан. Игнорирайте тези неща, които започват с DS, помагат на дебъгери и подобни програмистски инструменти да работят правилно. Но тия неща, които не започват с DS, са реално кода на нашата програма. И сега, ако вникнете малко в този код, ще видите, че той прави n по n плюс 1 върху 2. Няма цикъл, няма нищо. Защото компилатора пак е бил достатъчно хитър, че да разбере, че ние реално събираме поредни числа и ще успее да го оптимизира по този начин. Вижте, няма никъде нищо започва с J, значи няма джъмпове, програмата ни е чудесна. Реално, ако го анализирате, ще видите, че той реално изпълнява формулата за събиране на числа. Което трябва да го запомним, защото може да ни служи за някакъв извод в последствие. Сега се върна на презентацията. И. Така. Как се ползва този сайт всъщност? Нали, едно от нещата, които трябва да направите, да си изберете компилатор, да си сложите компилационни настройки. Ако искате да видите реално какво би правила вашата програма в production, естествено сложете O2. Аз не слагам O3, защото все още много хора плачат за него, но може да сложите и O3. Тогава на момента ще видите някакви абсурдно гениални работи да прави компилатора с O3, на момента ще видите някакви глупости също така. Пляскате си кода отляво и четете отдясно какво се случва. Като трябва да внимавате за константи. При малко видяхте, че като използвахме константата да събере числата от 1 до 100, компилатора беше хитър. Сега, ние там може да сме сложили някаква много упростена функция, която не е реално функцията, която съществува в нашата програма, и трябва да внимаваме да не я упростим толкова, че компилатора със своята хитрост да реално да ни излъже за това какво всъщност се оптимизира и какво не се оптимизира. Ако имате някакви помощни placeholder функции и вие ги дефинирате да бъдат празни в кода отляво, компилатора ще каже, това е празна функция и той въобще няма да генерира код за нея. Но тези placeholder функции са репрезентация на истински функции във вашия код, така че просто трябва да ги декларирате, без да ги дефинирате по някакъв начин, за да видите как компилатора ще ги извиква, за да знаете какво всъщност ще генерира за вашия код. C++ темплейт е по същия начин. Той може да ги инстанцира по нежелан от вас начин. Трябва да внимавате с това как точно си правите темплейта в кода отляво. В общия случай би трябвало да е просто. Би трябвало да не стигате от тези неща и малко креативно се изисква, за да си направите кода в лявата половина на сайта достатъчно добър, че да видите отдясно до какво довежда. И след като го постигнат всички тия работи, си кефи много на резултата, който сме постигнали. Смисълът на информацията там е като цяло да гледате и да разсъждавате какво се стига с този асемблер. Четенето не е трудно, малко усилие трябва да свикнете и в повечето случаи може да се ориентирате с един поглед. Тук има много джъмпове, тук има малко джъмпове, това очевидно е по-добро. Тук има много събирания, тук има много колове. Сложните инструкции се забелязват веднага. И както вече казах, компилатора е ужасно хитър и мощен пич и не го подценявайте, като се опитвате да правите някакви оптимизации, преди да сте видяли те реално до какво ще доведат. След малко дай ще разгледам един пример за това. Процесора, за съжаление, също е много голямо животно. И това, че четете асемблера в кода си, четете асемблерния код, не значи, или гледате един по-кратък, един по-дълъг, например, не значи по-дългия е по-бавен. Точно защото процесор е животно и прави много големи хитрости, за които няма да ни остане време си говорим. Но процесорите съвременните имат супер скаларен out-of-order execution pipeline, което означава, че те могат да изпълняват много инструкции наведнъж. И примерно, ако имате 5 умножения във вашата програма, на различни независими от други числа, те ще минат на един цикъл на процесора. Не на един, но на едновременно ще минат през процесора. Обаче, ако имате, например, 2 деления на класически x86 Haswell процесор, те ще минат едно след друго. И ако по някакъв начин вие гледате програма, която в един случай е станала с 5 умножения, в другия с 2 деления, вие може да си кажете повърхностно, тук имам по-малко инструкции, това е по-бързо. За съжаление на x86 процесора, понеже той има една единствена пътечка за деление и няколко пътечки за умножение, ще окаже, че тази деленията е по-бавна, въпреки че по-малко инструкции. Така че това, че процесора е животно, може да ви подлъже до известна степен. Така че винаги бенчмарквайте, когато правите някакви оптимизации. Винаги правете някакви тестове, ако те да е с вашия най-елементарен high resolution clock, който ви гледа колко бързо минава едната програма или другата, може да ползвате най-различни съществуващи инструменти, но никога не си казвайте, аз видях тук какво става, видях там какво става, значи това е по-бързо от другото. И сега като казвам никога, естествено, в един момент ще придобиете достатъчно нюх за това нещо и неща, които може лесно да следите, са това. Ако имате по-малко кондишни, по-малко проверки, по-малко бранчинги в кода, едно по-малко ифове, по-малко места, където ще случи едно или друго, е принципно по-хубаво. Защото процесорите съвременните, за да спестят реално бранчване, нали, да не се подлъжат да изчисляват нещо, което ще се окаже излишно, когато влезем в другия бранч на ифа, те изчисляват, когато стигнат до място, където има бранч в кода, те изчисляват и двете условия, докато
и двата резултата са едно, докато условието не е ясно. И в момент, в който условието стане ясно, изхвърлят над половина от своята работа и преминават изцяло, като се фокусират върху, нали, резултат, който е зависи от това условие. Но съответно, кондишните затормозяват процесора. Джъмповете също го затормозяват, защото instruction pointer, това, което ходи по нашата програма, си има instruction cache. Той обича да ходи едно след друго по нещата. Ако му накараме да прескочи нещо, ще го затормозим. И най-вече имаме branch condition, или branch jumpове, или conditional jumpове, и тези неща са тегави. По-малко заявки към мета, това също е гарантирано почти, че ще ви доведе до бонуси. Ако, нали, процесора обичат нещата да си живеят вътре в него, ако се правите заявки към извън процесора, към рама, въпреки че това ще се сведе най-често до кеш, обикновено това е бавно. Ако успеете да намалите тези работи, чудесно, това най-вероятно ще стане по-бързо. И като цяло по-малко инструкции, въпреки че преди малко казах, абе, по-малко инструкции нямате гаранция, но в общия случай, така погледнато върховно, ако едната програма по-малко инструкции от другата, най-вероятно е по-бърза. Но бенчмарквайте наистина. И сега някои примери да разгледаме от Godbolt. Един такъв, опа. Така, тук в момента виждаме един елементарен пример, който ние като C или C++ програмисти много често сме правили най-вероятно. И това е статична функция в променлива. Имаме статична променлива функция, греша да не бърках. Като имаме статична променлива функция, ние си декларираме като статична, правим си нещо с нея, връщаме някакви резултати от нея и така нататък и казваме, аха, компилатора ще ми я създаде само веднъж и по-нататък аз просто ще се преизползвам в тази функция по някакъв начин. И сега вдясно може да видите един гигантски асемблер, който даже не е свършил, има още малко да се скролва надолу. И този гигантски асемблер може да се гледа тук, аха, тук правим нещо, offset flag, do static stuff, аха, offset flag, guard, правим някакви допълнителни неща, които са много дебели и сложни, и това е защото статичните променливи в функция трябва да бъдат thread safe, което не винаги е наше желание. И ако разгледате един толкова прост пример и си кажете, ама аз нямам нужда от thread safety на тази променлива, това, което реално може да направите за нея, е нещо много просто, и то е да я разкарате от функцията, и да я направите глобална. И видяхте колко, как се намали кода. И сега, да, ама по-малко инструкция не значи по-бързо. В случая, като ви махнахме всичките гардове и всичките thread safe буклуци, реално това става многократно по-бързо. И ако имате случаи на статични променливи в функции, програмата зависи от тях, аз лично имам пример от живота си с това нещо, как премахването им, когато thread safety не е толкова важно, доведе до едно 15% ускорение на перформанса. Само защото премахнах нуждата от thread safety. Друг интересен пример, например. Хайде. Нещо. Така. Какво става? Така. Друг интересен пример е това. В случая имаме функция, която иска да сметне коя е следващата степен на двойката, погледната от гледна точка на някое число и да върне въпросното число, ако то случайно е степен на двойката. И за тази цел използваме тук една интринзика. Интринзиките има във всички съвременни компилатори. Погледнете ги, използвайте ги наистина, ако не знаете какво е интринзики. Това са думички в едно функции в вашия език за програмиране, които се свеждат директно до асемблерни инструкции. И вие вместо да пишете някакви парчета код, можете да го направите с една инструкция. В случая това е built-in CLZ, което е count leading zeros, което свежда тази инструкцията BSR, дето е там втората на трети ред. И това вие може да преборите в едно число битовата му репрезентация, колко нули започва с цикъл, но ако искате да гарантирате, че това ще мине една инструкция, може да сте, аха, ама той има интринзика, която ми го прави, аз ще напиша просто там и той ще мине една инструкция. Както и да е. Основното в случая, което искам да покажа, е, че ние правим една проверка. Ако числото е степен на двойката, минус-минус от степента, която сме изкарали, защото то ще ни даде едно leading zeros, ще ни подлъжат, ще ни дадат едно повече колко трябва, пък ние искаме да върнем самата степен на двойката, която е това число. Нали, степента на двойката в крайна сметка е колко. 32 битово число е 32 минус броя водещи нули в битовата му репрезентация. Нали, толкова бита може да се вмести. Нали, целта на тази функция ни каже в колко бита може да се вмести едно число. И този if, всеки от вас може да се сети, че ние може да просто направим power минус равно на ispout2, да извадим стоеността на booleana от int-а. И ако booleana е 0, ако е false, няма да извадим нищо, ако е true, ще извадим нещо. Ние за сметка на това обаче имаме jump.
И това е пропусната от компилатора, който толкова много и хвалих, това е пропусната от него оптимизация. Или в такава много критична функция като тази, това може да ви удари, въпреки че това са наносекунди, за което говоря, но функцията минава по 10 000 пъти в секунда, тия наносекунди изведнъж може да ги усетите. Или естественото, което в случая може да направим, е да си направим това, което ви казах. Това също е реален пример от кода, който съм писал напоследък. Хоп. И това е реално това, което компилатора трябваше да направи. И сега компилаторите са различни, за съжаление. Аз ви показвам пример от GCC. GCC има проблема, но тук няма jump, това е което трябва да забележите. Няма jump, значи принципно е по-добре. GCC е малко глупав, за съжаление, от оптимизациите. И ако върнем предишния код и изберем някакъв по-смислен компилатор. Да, малко плюя по GCC, нали? Който е гну човек, къде е Столман да ме набие. Ако изберем някакъв по-смислен компилатор, той ще усети, че това, този if еквивалент на кода по-долу и, както виждате, тук няма jump. Set е, някой може да каже, това е jump. Както е, прочетете малко, ще видите, че не е баш jump, но отново, тук нямаме jump, нямаме промяна в нещата, той прави точно това, което ни трябва. И ако погледнете генерирания код за разкоментирания ред от GCC и генерирания код от Slang, ще видите, че са едни и същи. Та, ако имате някакви функции, които се изпълняват хиляди или десетки хиляди пъти в секунда, си струва да ги прехвърлите през нещо като Godbolt, през различни компилатори и различни настройки, тези, които реално вие използвате. Нямаме време за прекалената оптимизация, може после да покажа на който му е интересно. Прекалената оптимизация е пример за това как ние като програмисти може да си мислим, че сме много хитри и да напишем някаква оптимизация, която компилатора реално ще ни каже, я се разкаря тук с тия твои глупости, ще направи нещо по-умно от нас, в крайна сметка. SIM в компилаторите, не знам дали знаете, съвременните процесори могат да имат, нали, инструкции, които работят по няколко числа едновременно, нали, стриминг инструкциите, така наречените, които използват различни регистри от тези класически, които ние използваме. И това, нали, е един такъв елементарен пример, който пак ще ви кажа как GCC е тъп. Съжалявам, че трябва да го казвам толкова пъти. Но в случая ние просто събираме 4 floating point числа. Нали? Имаме си клас за вектор, който ни е с 4 измерения. Събираме 4 floating point числа и компилатора казва, аха, тук имаш цикъл до 4, прави ни го цикъла, ето ни го цикъла тук. L2 ни е място за въртене, jump not equal за 4 е там, където се завърта въпросния цикъл. И това е неприятно, нали? Не само, че това нещо, което компилатора му е ясно, защото това са compile time ясни стоености в случая D, броя измерения на нашата задача. Не само, че не ни го е направил с 4 събирания, ами ни го е направил и с цикъл, което е пократително. Нали, ако изберем някакъв малко по-смислен компилатор, сега ще избера майкрософтски работи, така че не се хилете. Ако изберем малко по-смислен компилатор, нали, ако разгледате този код като цяло, ще видите, че това са просто 4 събирания едно след друго. Тези 4 floating point събиране, едно след друго, няма цикъл, няма нищо, няма джъмпове. Това е по-бърз код. Обаче, ако изберем един много по-смислен компилатор, се тая. Ма той има стриминг екструзия, която събира директно 4 флота един след друг. Защо не използваме нея? И много по-смисленият компилатор се усетил, че ние събираме 4 floating point числа и направил ето това. И сега вие, ако трябва на всяка цена тази функция ви е супер критично важна, супер много пъти се изпълнява и трябва да билвате с GCC или с, даже и с MSVC, ето това нещо да го направите, трябва да ползвате интринсики. Единствено, за съжаление, Slang в нашия ни е достатъчно умен, че да ни генерира абсолютно оптималния код. Това е горе-долу за този пример. И какво може да направите? И този пример също не ще го покажа, защо да не го покажа. Гавра Струпе, сигурно знаете, че GCC и Slang съответно имат настройки на това, кой език си избирате. И не всички езици се поддържат, но примерно Fortran се поддържа. И това е един Fortran код, който също може да гледате в Cobol, като просто си сложите правилните настройки. В Godbolt, като си сложите правилните настройки. Така че, ако има Fortran програмисти, мога да използва спокойно Godbolt да си оптимизират Fortran програмите. Браво на вас! Успяхме! Стигнахме до великата цел на живота си. Тук има някои мизерии, които се наблюдават в компилаторите и аз ще се фокусирам върху основната, те имат всичките нещо общо между си и то са конвенциите. Вие трябва да си прочетете, ваша работа е да си прочетете за това какво са конвенциите за викане на функции и конвенциите за поведение в нещата. Конвенциите са нещо като договори,
карани от една операционна система или от един компилатор, за това как, когато ние извикаме функция, параметрите на тази функция ще стигнат до нея в асемблито. Примерно една от конвенциите, която за 64-битовите процесори е стандарта вече, е fast call. Това означава, че параметрите на тази функция ще бъдат подадени в регистри. Std call, например, означава, че параметрите на тази функция ще бъдат пушнати на стека. И вие като четете асемблер, може да си знаете много често от някакви привидно абсурдни работи, които се случват с параметрите на вашите функции и горе-долу всичките тия точки говорят за тях. И когато видите привидно абсурдни работи, преди да кажете, бе, то GCC пак е много тъп компилатор, си помислете, че има такива неща като конвенции, той трябва да спазва някакви норми, за да може програмите да работят помежду си успешно. И е хубаво да прочетете за различните конвенции, ако се изненадате от това какво се случва във вашата функция. Може да имате повече пушове, повече попове в самото начало и така нататък. И горе-долу това е от мене. Благодаря.